Showman, ready? Sensei, ready? Колко понеже имаше сериала по детската програма, колко постъпки, което ми значи, че е много сериозно изпита. Има си техники, партньор, без партньор. Предсняваш ли се? Също да кажа някакви неща. Ние се дете отново няма, ако е много добре изпита. Сега се довърсвам, че се седи. Се седи, 3.